Здравейте! Намираме се в магазин Касида в град Пловдив и искаме да ви презентираме най-новия модел на италианския концерн Fopa Pedretti, модела Mio. Характерното за Mio, освен иновативния дизайн и решенията, които са взели по време на проектирането на самата количка, е, че е изключително добре окомплектована. В комплекта на количката имаме кож за новородено, който кож за новородено е с регулация на наклона на гръбчето, в същото време с вентилационни отвори, дълбок сенник и с функция люлка. Имаме седалка за периода след 6-я месец, като за нея е характерно това, че има пълно легнало положение, разполага с изключително дълбок сенник и в същото време се върти на 360 градуса. Да, на 360 градуса, правилно ме разбрахте, това е изключително удобно за всеки един родител, но това ще го обяснявам в процеса на нашата презентация. Третият аксесуар, с който е оборудвана количката, това е столче за кола, група 0+, което се използва в периода от новородено до около 13 кг. Освен това, в комплекта имаме включена чанта за майката, която е оборудвана с удобни катарами за захващане на дръжката, за да може да се позиционира удобно при ежедневната употреба на количката. Разполагаме с дъждобран, който е в комплекта, който служи за седалката за периода след 6-я месец. Освен това, в комплекта имаме включен сак, в който може да се прибира по време на транспорт седалката за периода след 6-я месец и помпа за задните колела, които са надувни, с идеята да гарантират един по-висок комфорт по време на дългите разходки. Освен това, седалката за периода след 6-я месец е оборудвана и с покривало за крачетата, което е доста плътно и действително ще се умее да предпази вашето дете в студените зимни дни, когато решите да го използвате. Основните характеристики, които тук смятам, че трябва да отбележим, е това, че в зависимост от това дали е поставен коша за новородено, седалката за периода след 6-я месец или столчето за кола, килограмите на количката варират от 11 и нещо килограма до към 12 и нещо, което я прави изключително лека и изключително удобна за употреба. Друг важен момент е баланса на самата количка, т.е. преодоляването на препятствия, качването на тротуари и така нататък е изключително леко и удобно и не изисква абсолютно никакви усилия. Виждате, самия кош за новородено е позициониран високо, което гарантира един по-голям комфорт на родителите при употребата на коша, защото навеждането вече е в много по-малка степен. Това особено ще го оценят по-високите родители. Съответно, по отношение на коша за новородено имаме покривалце, което покривалце го защитава детето в студено време. Като покривалцето, освен че може да се маха, има допълнителна секция, т.е. в много студено време почти изцяло можем да изолираме детето от вятър, например. Ако премахнем покривалото за крачета, което е доста така стегнато, захванато, с идеята дори при ритане да не може да се маха, ще видите, че вътре тапицерията на самата количка е изключително мека, комфортна и удобна. Разполагаме с едно доста меко матраче, като самото матраче е с дебелина около 3,5 см. Освен това, тук сме да отбележа и още нещо, е факта, че всичко може да се пере. Нещо, което е доста важно при употребата на една количка. Снемането на количката от шасито става последния начин. Тя като цяло е закрепена на 3 точки, една тук, втора тук и трета от другата страна. Нещата се случват последния начин, откопчаваме, съответно отиваме и сваляме. При тази операция мога да ви покажа и още една функционалност на коша, която е свързана с дъгите, които се намират отдолу, които позволяват коша за новородено да се използва и като люлка. Това обикновено може, когато отидете на гости и се наложи да използвате тази функционалност или вечер покрай леглото, защото размера на коша е достатъчно голям и може да го използвате като допълнително легалце, може да се използва и тази функционалност, като разбира се, той може да бъде и стационарен. Освен това, нещо, на което искам да обърна внимание, ето тази дъга. Тази дъга е допълнителен аксесуар, който разбира се е включен в комплекта и той се използва за период до 6-я месец. Идеята му е, както видяхте преди малко, да е малко по-висока позицията както на коша за новородено, така и на столчето за кола. Ще примахнем чантата, която е с доста удобни закачвачи, за да ви покажа как се сгъва количката. Първо раздалечаваме двете тръби навънка, сваляме ги надолу и оттук просто с едно движение, което е от бутон от тази страна, задейства се ето така, пускаме надолу
и количката е готова сгъната. Включително имаме възможност тя да стои самостоятелно права. Освен това, ако имаме липса на място, можем да си приберем дръжката по този начин. В обратна посока нещата се случват последния начин. Пускаме долу, дори с една ръка мога да го правя. Хоп, ето, хоп и сме готови. От тук нататък можем да си поставим който аксесуар желаем и съответно да си го ползваме. Както казахме, това се използва до 6-тия месец. Преминаваме периода след 6-тия месец и съответно този аксесуар го примахваме и той вече не е необходим. Посягаме към седалката, която е за периода за след 6-тия месец. При нея характерно е следното нещо. При поставянето й нямаме необходимост да целим две точки, за да можем да я наместим и няма абсолютно никакво значение дали ще я поставим така, така, така или по някакъв друг начин. Просто поглеждаме, поставяме. Ако разбира се, ние сме си закопчали колелата и съответно я фиксираме. Има две основни позиции, ето погледнете. Има две основни позиции, в които седалката е фиксирана. Позиция, детето гледа по посока на движението и обратна позиция, която е обратно на посоката на движението, т.е. гледа към родителя. Вижте как изглежда по ето този начин. Освен това, характерно за тази седалка е, че разполага с пълно легнало положение, нещо, което е изключително важно за комфорта на детето. Разполага освен това и с борд предпазен, който предпазен борд може да се отмята на една страна, да се обслужва детето и съответно да се връща в обратна посока. Имаме регулация на крачетата, която е надолу или съответно нагоре и се извършва с бутони от двете страни. По отношение на сенника, италианските дизайнери са решили изключително добре, лесно и практично проблема със слънцето. Нещата се случват последния начин. Сенника е оборудван с допълнителна секция, която гарантира на 100%, че детето ви ще е защитено. Тоест обхваща целият обем и по всякакъв начин можете да способствате за това слънцето да не грее директно в него. А ако някой каже ми, ако е от тази страна, съгласен съм, да, можем да направим следната операция, просто да си обърнем детето. И това не ни коства абсолютно никакви усилия, което прави продукта изключително ексклузивен. Освен това, сенника разполага с вентилационен отвор, който се използва лятно време. Освен това, това покривало, което е тук в самия отвор, може да се нагъва по този начин и чрез захващане в долната част може да се закрепи, за да не мърда по време на движението. Това мога да спомена по отношение на седалката за период след 6-тия месец. Изключително лесна, удобна. С нея става още по-балансирана. Поглеждайки от тази страна продукта, нещото, на което можем да обърнем внимание, е, че позицията на база конструкцията на шасито, позицията на седалката на база конструкцията на шасито, може би на някой ще им изглежда ниска. Това в никакъв случай не е така. Има си конкретни параметри, които всеки един производител трябва да спазва по отношение на позицията и височината на седалката на всяка една комбинирана количка. На база това е изключително балансирана, изключително лека за употреба и изключително удобна. По отношение на шасито искам да обърна внимание на няколко неща. Те са свързани с това, че имаме вграден амортисьор на задните колела, имаме надувни колела, които допълнително повдигат комфорта по време на движението. Спирачката се използва последния начин. С този педал натискаме надолу, количката е застопорена, съответно натискаме синия бутон, освобождаваме количката за движение. Предните колела се фиксират. Това става чрез бутон, който се намира на предната част, като този блокаж, за който говоря в момента, доста хора вероятно си задават въпроса, защо е необходимо това. Необходимо е, защото когато е по-неравен пътя, предните колела, когато са фиксирани, позволяват да водим количката в една посока и съответно усилието при това упражнение, условно казано, е абсолютно никакво. Така че това се прави с цел улеснение. Както виждате, изключително пълен комплект на един изключително ексклузивен продукт. Предлага се в 5 цвята, като избор е така достатъчно добър, интересни дизайнерски решения на италианския концерн Фопа Петерети. Както казахме, това е модела Мил. От нас успех, късмет и широки усмивки!